Ето го! Ето го! Ето го! Мале, майко мила! Оле, как викам! Оле! Оле! Подпука ги! Чакай, че отива към дървото. Айде да си го освобождаваме. Вижте го, красота! Красота! Много ще се иски... Ето го! Оле! Ето го! Ето го! Оле! Аз си знаех, че над вечер ще почнат гърмудите. Знаех си, че над вечер ще почнат гърмудите. Айде, не убивайте хобито си. Айде, тръгвай. Браво! Здравейте и привет! Привет от река Марица. Ето Митака Фишинг се завръща ударно, както обичам да казвам, понеже наистина днешното видео ще е доста добро според мен. Видеото стартира малко по-скучно, с една-две рибки, но за моя радост, малко преди да си тръгна, избабаних 3 големи гармуди, които ще видите към края на видеото. А и между другото, в днешното видео няма да видите само мене, ще видите и ние момчета. И те как извадиха по една рибка. Едното момче е Митака, който си спечели телефонът от giveaway. Така че силно се надявам видеото да ви е интересно, доколкото може, доколкото моите видеа са интересни. И така, приятно гледане, благодаря ви за подкрепата, живи и здрави и не убивайте хобито си и се насладете на видеото. Айде! Сложил съм едно силиконче Mayfly. Тук скокна пред мене, бе. И това беше кефал, видял го. Значи рибата е тук. Оцелил съм мястото, само да я излъжа. Браво! На какво е? Браво, Аташа! А? На какво това е? Браво! Его Адаша. Човек, който спечели giveaway. На какво ти ударя? Тия малките клапчики, Браво. Това алай за гърба, бе. Това алай. Много се пърга. Дали от течението? Не. Нека да има дърпаници. Няма значение. Кефал. Браво. Толкова. Хубав буцан. Бая народ се извъртяхме днес тук. Ще снимаш и двамата да му се зарадват хората на телефона и на... Аз и клип правя сега, да. Ще кача. Ще кача в моя клип. Кога? Леко. Аз там долу газитка, Да не си пързуниш, дай ръка, ако искаш. и те станаха на корак, пробухи се, ама. Браво. Затова се струва. Ево. Съска. Пусти, да. Хубав майна. Те сега излизат само дебелички, мазни. Малко капа. Айде. Его Аташа. Благодаря ми така. Не изяждай мечтите си. Така.
Браво, Адаш, браво. Ами ето, аз като не мога да хващам риба, ще снимам хората как хващат и ще ги качвам в моя канал. Да мога да правя видео. Това между другото, това е Митака, момчето, който се спечели гивауеят, а именно телефонът. Най-накрая се видяхме, от един месец не мога да се срещнем, а днеска, утре. Най-накрая днес се срещнахме и си му дадах телефона преди малко. И вижте, той взе, че извади риба. Тук от тези места 10 човека от одеве мятам и никой не можа да извади. Митака дойде и думна един хубав кефал. Я да видя аз тук от това место. Няма ли да има още един хубав кефал? И аз днес да направя сифтето. Май днес само ще снимам хората как ловят. Верно е, това е идея, това никой не го е правил. Да снимаш хората как ловят. Ти да не ловиш, ами да снимаш хората как ловят по цял ден, да обикаляш след хората, да ги снимаш и да качваш в YouTube. Няма такова съдържание за момента в YouTube. Какво беше това? Много се скефа един хубав кефалок да издункам. Това ще е за днес, но утре сутринта идвам рано и се надявам вече да извада няколко хубави риби и това видео да не е само с 2 риби, както предното. Айде до утре. А както казвам, това утрия след една секунда. Оп! Ето ме вече тук. Един ден мина. Идвам отново да пробвам днес хубавите кефали, гармуди, кой както иска да ги нарича. Силно се надявам и аз да извадя някоя рибка, а не само да снимам хората как вадят. Айде, до след малко, до първата риба. Ами направих няколко замятания тук, на 2-3 места. За сега нямам успех, но пък за сметка на това един човек току-що извади едно хубаво кефалче. Май наистина в това видео ще гледате другите хора как ловят, а не аз. Ето вижте този човек как извади едно хубаво кефалче и се надявам до края на деня и аз да извадя няколко рибки, да видите и мен, не само хората. Айде, вижте този човек и се надявам след малко да видите и мене. Айде! Браво. И това ще е топалка. Е там пред дървото в ляво. Айде, пускам. Сега ще го дам. Да, може, да. Айде. Хубаво си, ако болонезът са огънала. Един ми скъса преди малко. Благодаря ти. Ти на червен ли си, бе? Айде. Много хубаво кефалче. Който си е майстор, си го може. Супер кефалче. Ето човека и той практикува, хвани пусни. И така трябва да... Айде, браво. Благодаря ти. Моля, айде аз отивам сега да натисна да видим. Айде. Май в това видео ще гледате как снимам хората, аз как не мога да фана риба. Това е, от одеве обикалям и няма риба, капо от всякъде, срещнах се с много народ. Всекия капо. Единствено, чат-пат излиза някоя рибичка, хората, които са на перо, на изтичани, те хващат по някоя друга рибка, обаче ние, които сме на спининг, сме голямо капо. Връщам се пак към моето место, да видим дали ще извада някоя друга рибка, но поне намазах. Сега ще ви покажа какво намазах, направиха ми много големи подаръци. Запознах се с един човек, той е от Видин, само че живее в София. И тези дни май нещо тук по работа в Пловдив.
и се запознахме и ми подари ни воблери, сега ще ви покажа. Ето вижте, вижте какви воблери ми подари. Това между другото, това е на понтон, кранк джак, това вече го няма почти никъде това воблерче. Това е усичка, кефалчета ще ги трепи. А това е на понтон, ето го пак понтон. А това мисля, че е на Honor. Страхотни воблерчета. Този човек ми ги подари, направо неудобно ми стана, но той настояваше. Даже тръгна да бърка, да вади още в кутиите. Викам, стига бе човек. Това са воблери за 100 лева, бе, майна. Ако гледаш видеото, благодаря ти. Велизар, бат Велизар. Ето тук реших да направя няколко замятания. Тук в това ръкавче. По принцип лятото съм вадил риби от тук. Надявам се и днес да извадя някоя рибка. Почти 2 часа след обед е вече. Аз съм тук от 7:30. Яко обикаляни, нито една риба. И не само аз. Почти никой не е хванал. Като изключим хората, които ловят на плувка. Видяхте сутринта още с идването. Ето го. Ето го. Ето го. Най-накрая. Най-накрая един хубав кефалок на чубито. Браво! Няма да гледате само хората как хващат, ами ще гледате и аз как хващам. Понеже, нали, досега видяхте само двете момчета, които ви ги показах как хващат риба. Чай, че и аз малко несвързано говоря, ама бялото чъби си знае работа. Опалянка. Скепчето на Филикс малко се овъртя. Това не е много приятно на кеповите, но по някой път, като се овъртат при мамките, айде малко ще паузирам да го освобода, понеже че малко ще се забава сигурно и ви го показвам. Ето го и кефалчето, около 30 и няколко сантиметра на бялото чъби. Айде да си го пускаме, да не го мъчим хайвана. Тук се изшлопка нещо сериозно. Айде, не убивайте хобито си. Най-накрая едно кефалче ми така фишинг да запише. Браво! Днеска сумати народ капо, но аз за мой късмет извадих това хубаво кефалче. Продължавам да наваксам, че вече е 2 часа след обед, да мога да стане едно хубаво клипче. Дойдох пак към моите места, хапвам, призареждам и аз призареждам и телефона призарежда и продължаваме риболова. Пожелайте ми успех, аз ви пожелавам приятно гледане, до края на видеото да има още някоя хубава рибка. Направих още няколко замятания. Нямам резултат за сега, но сега ще ви покажа, току-що ми дойде една пратка от Twitch Fishing, направо си ги поръчвам на реката, няма това. Тук ми ги носят на место. Ето вижте какво съм си взел. Ето набързо ви показвам какво съм си взел и продължаваме риболова, понеже, както казах преди малко, вече минава 2 часа, а искам до края на деня да извада още няколко рибки. Ето, взел съм си ларвите на Libra. Страхотни примамчици, силикончета за щука, за кефал. Джиглавички съм си взел за тях. Ето го и боецът. А именно силиконите на Дъста, Пенташада. Който е гледал видеото с големите трофейни кефали и сомчето, ето точно е на този цвят, на оранжевия. Дъста Пенташад.
7 см. За един ден 3 трофейни кефала. Той си става и за щука този. И виж какъв як стикер са ми пратили подарък. Много як стикер, между другото. Не съм ги виждал, може би са нови. Го и Мишо тук, къде се напъва да вади някаква щука. Добре, айде, събирам сергията и продължавам риболова да видим дали ще мога да извада още някоя друга рибка. Вижте нещо интересно. От толкова години тук виждам патките, но не бях виждал, че стоят на един крак и те. Ето. Вижте как единия си го държи горе. Ами, извинявам се, че от одеве се лутам като муха без глава и само се обяснявам, но за сега нямам друга ловена риба, само това кефалче. Сега пак тук дойдох към центъра, имам едно-две мистенца, да се надявам, че от тук ще извадя някоя рибка още. Но щом видеото е качено, със сигурност до края на видеото ще има още няколко рибки. Аз пия едно кафенци малко да успокоя нервичките и продължаваме. Айде! Чак до тук дойдех, вижте, обиколих цялата река. Като тръгнах от билата, къде ли не обикалях, какво ли не правих, на центъра ходих, хапнах, пих кафе и сега дойдох от този край на реката. Пробвах на силикончета, на въртележки, на клатушки, на какво ли не. И сега реших, тук дълбоко слагаме това Salmo Butcher. Одеви ми дойде с тази пратка, която ви показах, само че забравих да ви го покажа. Заедно с силиконите, червено. След като не иска на малки примамки, ще сложим голяма. На голяма може и да иска. Айде да видим. От това место съм вадил хубави риби и щуки съм вадил тук на Salmo Butcher. И кефали съм вадил. Се надяваме, че ще излезе някоя рибка. Ето го. Ето го най-накрая. Най-накрая втората рибка, къде ли ни обиколих. На бътчера. Току-що го отворих бътчера, червен бътчер. Ето го един хубав кефал. Най-накрая втората рибка за денила. Обиколих 10 км днеска за две риби. На Salmo Butcher точно току-що го разпечатах. Ето е кутийката. Току-що го разпечатах този цвят. Дойде ми с пратката от Twitch Fishing. Пратката, която ви показах малко по-рано. И реших да го сложа тук, понеже е малко по-дълбочко. И ето го. Един хубав кефалец. Ето кефалчето. Малко го оставих в кепа. Малко го поддържах в кепа, че малко е стресиран. И си го освобождаваме. Не убивайте хобито си. Айде. Хо-хо-хо-хо. Отплува. Втората рибка. Имам още 1-2 часа да се надявам, че ще извада още някоя и да стане едно готино клипче. Айде, продължаваме. Ето ме отново, пак по моите места. Днеска навъртях, не знам май на колко километра навъртях, направо вече е. Но реших и тук да дойда пак да обловя тези местенца, понеже слънцето пекна, въпреки че вече е 5:30 след обед, до одеви беше мрачно, щеш да вали, но сега слънцето изпека и силно се надявам над вечер сега да думна някоя гармуда. Така че останете до края на видеото, със сигурност ще има изненада. Айде! Ето това местенце си харесах за начало. Ето е там. Ще мятам близо до отсрещния бряг, до дърветата, понеже видях, че изиграха няколко риби. Може и скобари да са, но може и кефал да я. Слагам рапалката или Countdown, само че ето този цвят. Това е нов цвят за мен, нямал съм го никога и не съм го ползвал. Въпреки че водата е малко мътничка, ще стартирам с този.
Много ще се иски. Ето го! Оле, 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 оле. Ето го! Ето го! Ето го! Оле, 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 оле. Аз си знаех, че над вечер ще почнат гърмудите. Знаех си, че над вечер ще почнат гърмудите. Аваншето скърца. Шибучицата е страхотна. То малко настрани върви, но е в устата. Охо-хо-хо-хо-хо. Охо-хо-хо. От моите гърмуди. Оле, оле, поудя. То е хубав. То дебеличък. Охо, от моите гърмуди. Чакай да видим. Днеска ще има разбивация. 5 часа след обед обаче тепърва ги почвам. Обаче така ще го извада, че с кепа ще се овърти в кепа и... О, то е голям. Ще вада кепа. Ще вада кепчето. То е дричък. Охо-хо-хо. Оле. О, супер, и се откачи в кепа. Това можеше да стане, по-хубаво от това не можеше да стане, да се откачи сам в кепа, да не се мъча и да не го тормоза, аз да го откачам. Ето го. Вижте го. Стой. Вижте какво прасе. Каква гърмуда. Вижте го. Колкото кепа. Мишо, за сетин път ти разправям. Прати ми по-голям кеп. То кеп е малък за мене, Мишо. Удница. Сега го пускам. Само една снимчица искам да му направя и го пускам. Айде да си го освобождаваме. Вижте го, красота. Маришка гърмуда. Вижте го. Айде, не убивайте хобито си, приятели. Тези големи гърмуди си ги пускайте на свобода. Леко е така да го плъзна. О, палянка! Айде, тръгвай, той се обърка са. Айде, тръгвай. Ето го, той се заблуди на къде да тръгне. И как се изстреля. Малко се оплети тук в тези клони. Голям адреналин. Ще има и още. Ето го, кефалчето. Супер. Вече около 5 часа след обед и щях да приключвам след малко риболовът. Супер. Добре. Още една рибка. Много се радвам наистина накрая да кача едно хубаво видео, понеже напоследък риболова много труден. Внимателно е така. Имам кеп, но по-добре е така внимателно. Добре. Оп, чак. Иде самятка, иде. Чакай. Стой, бе. Ето рапалката, ето този цвят до сега не го бях ползвал. Ето го, вижте го, този красавец. Прекрасен. Най-накрая. Айде, направо го освобождавам. Да си го освобождаваме по живо, по здраво. Да стане една огромна гърмуда. И до година да го хвана пак. Айде, не убивайте хобито си. Айде, тръгвай. Браво. Много се радвам. Супер. Много се радвам, че още една рибка ще видите в това видео. Много тегъв, много труден риболов наистина тези дни. Много хора се оплакват, но за мой късмет, ето видяхте, че извадих вече трета рибка. Така че имам още малко време. Вижте, одеве бях чак на центъра.
Щях да си тръгвам, но реших да дойда тук пак по моите места да обловя още малко допреди да дойдат да ме вземат и моята упоритост ми донесе поредния късмет. Айде, без да се обяснявам, продължавам да видим дали ще има още някаква рибка. Айде! Я да видим, да не би да излезе още един. Трети. Обаче наистина още малко и приключвам риболова, понеже вече не си чувствам гърба. От 7 часа сутринта съм тук. Вчера пак. Но тези две риби направо ми възвърнаха и настроение, и самочувствие, и всичко. Сега като прасна още един и гледайте какво става. Ето го! Ето го! Ето го! Мале, майко мила! Оле, как викам! Оле! Оле! Подпука ги! Чакай, че отива към дървото. Що майна? То гърмуда! Трети! Ето го! Тая рапалка ги разцепи майна и бах ти, опа! Много хубава рапалка. Вижте го как съм го ковнал в десятката. Мале е хубаво, че не си тръгнах. Щях да си тръгвам. Даже бях с едни пичови от Крумово. Едни момчета ма срещнаха от Деви. И заедно идвахме до тука. Ловяхме, но нищо не стана и си тръгнахме. И щяхме и да си тръгваме. Но ми се обадиха, че ще дойдат да ме вземат и аз реших да дойда за още един час да помятам. То вижте какво стана. 3 гърмуди за 1 час. 3 гърмуди за 1 час. Лудница. Чакай леко да го дръпна. Ето го. Трети. Пак ме трясна адреналина. Обаче ми прави... Стой! Оле! То поудя, хора. Вижте как се заковал. Прави ми впечатление, че всички имат рани. Не знам това от корморан ли, от какво е. С кохерчето да го откача внимателно. Една бърза снимчичка. И той 3 жила му са забили. Я да видя по-внимателно. Добре. Ето рапалката. Ето го. Третия. Около 35 санта. Прекрасен. Даже няма и да го снимам. Директно го връщам. Да ни го мъчим. Оп. Айде бягай, приятелче. Айде бягай. Лудница, ей. Лудница. Продължавам. Ето е шибучицата, въдичката на Twitch Fishing. От 2 до 10 грама. Стегнатка. Прекрасна. Усеща прекрасно и малките примамки, и по-големите и тежки примамки. Си ги води без никакъв проблем. Айде, сега ако думна още един и не знам, наистина вече ще се побъркам вече. Мисля да приключвам. Ами това ще е. Приключвам. Силно се надявам да съм ви придал
емоцията, моята емоция да съм я придал и на вас. Особено на края на видеото видяхте за 15 минути, 20 минути 3 трофеи, не трофейни, но 3 хубави кефала. Какво по-хубаво от това? Видеото стартира малко по-скучно, но Марица си е Марица. Очаква и неочакваното на Марица. Така че благодаря ви от сърце, че бяхме заедно. Благодаря ви за подкрепата. Благодаря на всички вас, които сте се абонирали за моето скромно и аматьорско каналче. Наистина съм ви благодарен от сърце. Благодаря ви. Не убивайте хобито си и до нови срещи тук на Марица.